Днес ми предложиха да закупя манастира Свети Георгий в Поморие и да го превърна в наркодепо и производствена база за кокаинови плантации. Аз се съгласих и подписах договор. Джони Бреджони, декана на Джони Бреджони Колеч. Запомни нещо много важно от мене. Не всеки с който се караш ти е враг и не всеки с който ти помага ти е приятел. Това е моята сентенция. Ще обиколи света за 10 дни и всички ще я научат. Не всеки с който се караш с него ти е враг и не всеки с който ти помага ти е приятел.